Винаги сме знаели, че ако се грижим за планетата, и тя ще се грижи за нас. Но винаги сме предпочитали да се грижим за себе си. До 2020 вече плащахме цената за това. Глобалното затопляне бе обхванало цялата планета. Много страни се превърнаха в пустини. Големи групи хора търсеха спасение от променящия се климат. Страни като Великобритания бяха залети от бежански вълни. Наложи се да затворим границите. Нямаше как да избегнем и задълбочаващата се енергийна криза. Подземните залежи достигнаха тревожно ниски нива. Същевременно апетитът ни за енергия не намаляваше. Лишен от алтернатива, светът бе изправен пред едно несигурно бъдеще. Вниманието ни се насочи към петролните залежи, за които се предполагаше, че лежат под топящия се лед. Знаех, че положението е безнадежно, но се боях, че прокопаването на крехкия слой лед ще доведе до катастрофални последствия. Нуждаех се от доказателства. Затова, когато мой приятел обеща да ми ги осигури, потеглих на север. Там ли ще слизаме? Ти си свикнал да стоиш пред компютъра и да теоретизираш върху климатичните промени. Тук си на терена, Том. Затова дойдохме. Не е като среща с костюмарите от Полярния съюз. Не бързай. Всяко грешно движение може да бъде фатално. Не бива да се отдалечаваме от стената. Навътре ледът става по-тънък. Да включим техниката. Сега се връщам. Как е? Имам картина. Боже мой. По-лошо е, отколкото си мислех. В този район ли сундират? На 20 км на север, но постоянно се местят. Кой друг е виждал това? Само те успях да убедя да дойдеш до тук. Никой в Хало не иска и да знае за този проблем. Под дяволите. Сигурно кабелът се е закачил на някой ръб. Ти почакай тук. Аз ще се опитам да го освободя. И какво? Ако полетя, ме хвани.
Хайде. Хайде. Как е? Нищо. Какво става? Ледът се приплъзва. Стой до стената. Том! Дръж здраво! Дърпай! Дърпай! Готово! Всичко е наред! Том! Том! Не! Спокойно! Държате! Държате, Том! Бен! Спокойно! Държате! Издърпай ме! Издърпай ме, за Бога! Спокойно! Това е земетресение! Издърпай ме! Издърпай ме! Издърпай ме! Том! Мисля, че доказа тезата си. Арктика е отмъстително и смъртоносно място. Мисля, че започва да приема присъствието ни лично. Ричард Роксбърг, Франсис О'Конър, Клеар Форлани, Бен Крос, Саймън Калоу, Патрик Бъргин и други. Ледове. Първа част. Том, би ли ми обяснил какво правеше при ледниците? Трябваше лично да провери какво става там. Не е трябвало да го правиш. Задачата ни е да се уверим, че сондажните съоръжения на Хало съответстват на договора. Проблемът е много по-голям. Не опира до договора. Чуй ме. Внимавай с емоциите. Можеше много сериозно да пострадаш. А можеше и да изложиш на опасност служители на Хало. Това, което открих, е много по-важно. Като председател на Полярния съюз не мога да вземам страна. А от теб се очаква просто да представиш фактите. Ще се справиш ли, Том? Имаш ли друго сако? Гренландската ледена покривка е твърде крехка и застрашена от изчезване. В тази връзка препоръката, която мога да дам, е сондажният договор на Хало да не бъде подновяван. Тези кадри бяха заснети в самата ледена покривка преди седмица. Можете да видите истински реки от разтопен лед под самия ледник. Темповете, с които се топи морския лед, който служи за основа на гренландския ледник, надхвърлят най-ужасните ни прогнози. А ако останат без тази основа, топенето на ледниците е неизбежно. Така в океана ще се излеят милиарди литри сладка вода. Това може да доведе до обезсоляването на Атлантическия океан, до спирането на Гълфстрим, т.е. до промяна в механизмите, които водят до затопляне на времето в северното полукълбо. Ако това се случи, температурите в цялото северно полукълбо задълго ще паднат под нулата, което може да доведе до нова ледникова епоха. Извинете, господин председател, доколкото разбрах, целта на днешната ни среща е професор Арчер да представи нови доказателства. Не бих окачествила това, което виждам като доказателство. Нека се съсредоточим върху въпроса кое е ново и кое не. Гренландската ледена покривка се променя постоянно. Такава е природата на въпросната екосистема. Цитатът, който чухте, е от Ледена буря. Книгата на професор Том Арчер, публикувана преди 8 години. Проблемът, за който става дума днес, е невижданото темпо, с което ледът се топи. Под невиждано имате предвид факта, че вие и колегите ви не сте го предвидили.
Както не бяхте предвидили опустошителната суша в Италия и Испания. Да, точно това имам предвид. Трябва да се получим от грешките си и да предотвратим поредната катастрофа, преди тя да се е случила. Никой не отрича, че на планетата настъпват сериозни климатични промени. Това е световно явление, както и енергийната криза, пред която сме изправени. Решението на тези проблеми е в Арктика. Колкото до работата на Хало, професор Арчер така и не ни представи нито едно сериозно доказателство, че сондажните работи застрашават ледниците. Значи не сте ме слушали. Докато бях там, морският лед бе разлюлян от земетресение. Едва ли е съвпадение факта, че Хало извършват сондаж на 20 км на север? Професор Арчер, Сондирате в сейзмично активен район. В Хало сме обидени от внушението, което правите, че пренебрегваме отговорностите си към околната среда. Точно това правите. Саймън, трябва да наложите преустановяване на сондажните работи и да извършите проучване. Основната причина да получим този лиценз е безпогрешното ни отношение към проблемите на околната среда. Изпълнителният ни директор Антони Кавана е двукратен носител. В случая не става дума за Хало. Чуйте ме. Извинете, но това е нелепо. Никой не бива да извършва сондажни работи там. седнете, ако обичате. Свеждате всичко до компанията. Професоре! Благодаря. През годините петролна компания Хало е извършвала сондаж на 20 кладенеца в разлома Сан Андреас в Калифорния, един от най-сеизмичните райони в света. Господин Кавана, извинете, може ли да поговорим? Том, нали? Да. Дано вътре не сме ви обидили с нещо. Вижте, доктор Фич просто си вършеше работата. А ако сте този, за когото ви представя, едва ли бихте искали да причините една екологична катастрофа? Том, иска ми се да разберете, че двамата с вас сме от една и съща страна. Така или иначе, предвид недостига на енергийни суровини, сондирането на Арктика беше неизбежно. Борих се с зъби и ногти Хало да получи лиценза именно за да предотвратя грубата намеса там. Разберете, постоянството е важно за нас. Бихте ли го обмислили отново? Разбира се, че ще го обмисля. Инвестирахме $500 милиарда в това изследване, но ако установя, че нанасяме вреда на ледниците, незабавно ще спра работата и ще изтегля хората си оттам. Том? С цялото ми уважение, господин Кавана, съжалявам, но вие наистина нанасяте вреда на ледниците. Какво беше това? По-скоро ти ми кажи. Ти си част от този проект, също като нас. Да не искаш да защитаваме компании като Хало. За някои неща е нужно време. Ние не разполагаме с време. Познаваме се отдавна. Този път загуби мярката. Браво на Кавана. Изправи Сара Фич срещу нас. Гениален ход. Най-добрият юрист по въпросите на околната среда работи за компанията му. Много съжалявам, Том. След днешното заседание нямам друг избор, освен да подновя договора на Хало. Инстинктът и емоциите не са достатъчен аргумент. Значи край? Ако ми предоставиш дори едно единствено неоспоримо доказателство, че това, което става в Гренландия, е следствие от сондажните работи, незабавно ще ги спра. Светът е в енергийна криза. Няма как да убедя премиера да пренебрегне правото на хората да се отопляват през зимата. На каква цена? Том, Напускам. сериозно. Саймън, никога няма да можем да поправим грешката, която допускаме днес. Според мен ще е добре да си починеш. Поздрави баща си. Ето, вече сме на място. Стоп! Започваме. Хидростатичното налягане е... добро. Ще сондираме на 700 метра. Всеки момент ще достигнем дъното. Ще ни поразтърси. Готови сме? На 800 метра дълбочина. Всичко е наред? Сондата почти стигна дъното. Хайде.
Да видим къде е съкровището. Спокойно! Всичко е наред! Внимание, прегряване. Сондажната глава прегрява. Какво става по дяволите? Температурата се покачва. Какво става? Спрете! Всички да излязат! Излизайте! Изведи всички! Изведи всички оттам! Главата ще избухне! Вкарай ги тук! По-бързо! По-бързо! Талик! Какво става по дяволите? Взрив! Нищо толкова необичайно. На мен проблемът ми се вижда доста голям. На петролните платформи постоянно има взривове. Платформата е здрава. Момчетата ще я почистят. Доктор Петров, заведете ранените в медицинския пункт. Здравей. Подранил си? Май тази вечер виното не ти подобрява настроението. Няма нищо за празнуване. Напускам. Том, какво стана? Не мога повече. Не се уморявах вечно да повтарям едно и също, но те просто не ме чуват. Така че вече този път бях сигурен, че ще разберат. Но се провалих. Предлагам да пинем. Ела. Скъпа, добре ли си? Искаш ли да си довършим играта? Мили? Ейми я е поканила в Конектикът през лятната ваканция. Ей, Мили. С брекетите. Така или иначе, не и се идваше в Англия с нас. Явно е получила по-добро предложение. Ти не я ли пусна? Какъв избор имах? Мили, трябва да поговорим. Какво има да говорим? Вече сте решили както винаги. Чуй ме. Съжалявам за рождения ти ден, но дядо ти е болен. Ето, няма за какво да говорим. Скъпа. Не. Стига толкова. Цял живот пътувам с вас между Англия и Щатите. Нямам постоянно училище, нито приятели, сменяме апартамент след апартамент. Тъкмо когато имам възможност да подредя живота си, трябва да се връщаме в Англия при дядо. В Англия при дядо, който цял живот така и не можа да запомни кога е рождения ми ден. Той не помни рождени дни, дори моят не знае кога е. Защо сега се прави, че го е грижа? Не знам. Нещо се е променило.
Да, може би. Мили, Талик, трябва да спрем сондажа. Не, Бен. Еколозите трябва да вземат това решение. Калана ни прати тук, за да го поканят пак от списание Планета. Важното е, че сега сме тук. Те се занимават с кампанията. Ние наблюдаваме леда. Какъв е проблемът? Бен, полярните мечки появиха ли се пак? Не, нормално. Виж, Хало, какво прави с дома им. Знаеш ли, че приятелят ти Арчер се опита да убеди Полярния съюз да спре сондажа? Опита се. Чувам, че Сара Фич го е направила за смях. Ако спрат този сондаж, оставаме без работа. Сигурно е подробност, че ще останем на улицата при тази безработица. И ти се досети за това, нали? Просто не ви разбирам. Ние следим за екологични проблеми. Стига, Бен. Готови сте да пренебрегнете вредите, които нанасяме, само и само да запазите работата си. Нищо не пренебрегваме. Откакто сме тук, не си представил нито едно доказателство, което да свързва Хало с топенето на ледовете. Този път има такова. Колко време загубихме? 8-9 часа, шефе. Гледайте да не стават повече. 3 от хората ми са в медицинския пункт. Доктор Петров, кога ще бъдат в състояние да вършат това, за което им плащам? доста са обгорели. Ще са нужни седмици. Повикайте резервния екип. Взривът не беше от обичайните. Хората са притеснени. Добре, предложете им двойно заплащане. Това може да ги поуспокои. Екологичният екип беше тук, докато разчиствахме. Бен Джеймсън изглежда близък с професор Арчер. Да оглежда колкото иска. Нямаме какво да крием. Благодаря. Сякаш всичко е било напразно. Имам чувството, че всичките тези месеци, които прекарах далеч от теб и Мили, сякаш всичко това е било напразно. Не е вярно. Дали? Не е било напразно. Ти си добър човек, Том Арчер. Не вдигай. Чакай. Ще бъда кратък. Сигурно е грешка. Може и да е грешка. Все пак ще вдигна. Чух, че са те смачкали. Да, беше голямо падение. Не се подвежда и по външния вид на Сара. Тя е същински ротвайлер. Слушай, Бен, връзката е ужасна, едва те чувам. Вероятно е от атмосферните интерференции. При нас времето е много лошо. Том, чуй ме. Готово. Разполагам с доказателство, за да ги спрем. Това е чудесно, но аз не мога да ти помогна. Напуснах. Положението е много по-лошо, отколкото очаквах. Чуваш ли ме, Бен? Напуснах Полярния съюз. Какво? Никой нито в Хало, нито в Полярния съюз. Абсолютно никой. Не обърна никакво внимание на това, което казвах. Разбираш ли? С теб сме сами, Бен. Томас, не може да ме оставиш точно сега. За съжаление, вече съм извън играта. Вече няма никакво съмнение. Виж. Искам да дойдеш на 82-я етаж на северната сграда на Елсуърт Стрит Ист. Срещата ще продължи 14 минути. Разбра ли, Том? Не те разбрах. Елсуърт какво? Нужна ми е помощ на 82-я етаж на северната сграда на Елсуърт Стрит Ист. Срещата ще продължи 14 минути. Каква среща? Бен? Съжалявам, не те чух. Том! Том! Какво беше това? Връзката прекъсна заради времето. Щом се проясни, ще се възстанови. Няма да отида.
Няма, вече напуснах. Том, не може така. Трябва да разбереш за какво говори Бен. Ще дойда с теб, Емили. Вече не съм в Полярния съюз. Не мога да отида сам просто така. Няма ли начин да отидеш? Не, няма начин. Няма. Не. Ще му обърнеш гръб? И толкова? Ти не си такъв. Бъди в Лондон до вторник. За рождения ден. Мили? Мили? Скъпа. Избра неподходящ момент. Сара, извинявай, че ти нарушавам почивката, но се боя, че си ми нужна в Гренландия. Ще отида след седмица. Имало е взрив. Нищо сериозно. Газов джоб. Газов ли? Все по-близо сме. Видя нападките на Арчер пред Полярния съвет. Ще съм по-спокоен, ако си там, за да не може да извърти нещата в своя полза. Заемам се. Я кажи, не се ли бяхме разбрали нещо за скалното катерене? Обичам да се катеря, Антони. Уравновесяваме. Ти си важна за мен. Тревожа се за теб. Ще изпуснете самолет. Знаем. О, тя говори. Грешка. Няма да се повтори. Скъпи, и ти трябва да хващаш самолет. Ще се оправим сами. Добре. Обичам те. Аз също. Обичам те. До скоро. Моля те, пази се. Бъди малко по-мила. Съжалявам. С половин час ли разполагаме? Да. Благодаря. Извинете за закъснението. Професор Арчер? Доктор Фич, какво правите тук? Бързам заради бурята, а вие? Аз се възползвам от правото на редовен надзор на място, което вашият договор с Полярния съюз предвижда. Преди 2 седмици бяхте тук. Разберете, че Хало не извършва нищо нередно. Често го повтаряте, накрая ще си повярвате. Не сте убедителен, Арчер. Мислех, че сте го осъзнали. Браво, Ромео Алфа Хало. 2-0, готови за излитане. Северноевропейските страни предприеха спешни мерки, след като нова вълна нелегални емигранти от юг се опита да прекоси границите им. Мерките налагат засилени проверки не само на основните пропускателни пунктове. Да. Следващият.
Били сте в Англия през 2012? Да, за Олимпийските игри. Какво правите в Щатите? Играем бейсбол и спасяваме света. Извинете, уморена е. Съпругът ми е консултант към подкомисията за опазване на Арктика към Полярния съюз. Трябва да се регистрирате в срок до 1 седмица. Седмица? Омъжена съм за британски гражданин. Спри! На място! Веднага спри! Пуснете ме! Не мърдай! Не мърдай! На земята! Не мърдай! Има нови разпоредби. Чувате ли ме? Трябва да се регистрирате в Европейския център. Добре. Минавайте. Ела, мили. Стивън? Джаки! Мили? Къде е Том? Непредвиден ангажимент, но ще дойде за рождения й ден. Работа? Както винаги. За него работата е страст. Това е едно от нещата, които обичам в него. Боя се, че нямам заслуга. Наследил го от майка си. Мир на праха й. Къде точно е в момента? В Арктика. Самотен глас в пустоща. Тази година реколтата е добра, а виното е отлично. С леки капинови нотки. Представи си го с парче агнешко. Дано си се отказала от глупавото вегетарианство. Стивън? На летището видяхме как арестуват един човек. Знам, че от началото на сушата са подсилили охраната, но беше ужасно. Сигурно са били служители на имиграционната полиция. Станали са много строги по отношение на това, кого пускат. Говори се, че ще слагат чипове на всеки, който не е британски поданик. Микрочипове? Ще ги инжектират под кожата. В страшен свят живеем, деца. Сара, Здрасти, Талик. не те очаквах скоро. Днес е денят на изненадите. И Том Арчер е тук. Полярният съюз за нищо не ни информира. Ами Бен Джеймсън? Доста са близки, нали? Бен също не ни казва с какво се занимава. Талик. Том. Радвам се да те видя. Тук ли е Бен? Ще се видим по-късно. Да, ще се видим. Не, навън е. Кога ще се върне? Нищо не знам. Потегли без да подаде пътна карта. Под дяволите. Какво има? Ако искаше да говориш с него, да се беше обадил. Рутинно посещение. Скоро трябва да бъда в Англия. Имах малко време и дойдох. Ясно. Ще те настаня. Пристигнахме. У дома си е най-хубаво. Не искам Арчер на платформата. Антони, наистина започваш да ме притесняваш. Извинявай. Тази история ме уморява. Джеймсън продължава да подклажда огъня. Точно за това исках и ти да отидеш. Искам да знам какво са намислили, за да сме подготвени. Не можем да си позволим да спрат сондажа на този етап дори за ден. Петролният резерв е на нула, а цената невиждано висока. Ако го изгониш от платформата, Съюзът ще реши, че наистина е попаднал на нещо. Права си. Права си, както винаги. Ще се справя с него. Не съм се съмнявал в теб. Нито за миг. Миналата година едно момче загуби палец. Откъсна се от основата. Предимството от това, че работим тук е, че имаше достатъчно лед да го опаковаме. Намериха палеца, приших го набързо и го изпратихме в Щатите за пълна операция. За Майкъл ли говориш? Вече не може да свири на пиано. Затова пък преди свирише божествено. Ти сигурно си Том? Да. Аз съм Таня. Предния път не се запознахме. Новозеландка? Нищо подобно. Австралийка съм. Винаги питам, когато не съм сигурен.
И канадците се дразнят, ако попиташ дали не са от щатите. Таня, внимавай да не се сприятелите. Не забравяй. Това е смешникът, който се опита да убеди Съюза да спре сондажа. Вижте, искам само да поговоря набързо с Бен и веднага си тръгвам. Както вече ти казах, никой тук не знае какво е намислил Бен. Всички отдавна сме се отказали да предвиждаме следващия му ход. Мили няма ли да дойде? Да я оставим за малко сама. Имам усещането, че не е особено приятно, че се е наложило да дойде в Англия. Както и да е. Разкажи ми за болницата. Нищо особено не е станало. На няколко пъти ми се зави свят. Знаеш какви са лекарите. Веднага ме прибраха за изследвания. Сега, не ме щади. Опитай го. Не е никак лошо. Не е лошо. Радвам се да те видя. Какво иска този Арчер? Що за нахалство е да се появява тук, след като се е опитал да спре сондажа? Не се тревожи, скоро ще си тръгне. Джеймс съм го извикал. Мотаеше се тук след взрива. Чух, че не е било сериозно. Кажи го на момчетата в медицинския пункт. И ранени ли има? Защо не сте казали нищо на Кавана? Разбира се, че му казахме. Той знае всичко, като става на тази платформа. Вчера говорих с него. Убеден е, че взривът не е бил сериозен. Напротив, беше. Но само няколко души са ранени. 3 от моите сериозно. Добре да е 3. Не е кой знае какво. На платформите се случват подобни неща. Докторът ще ти даде повече подробности, Николай. Раните са повърхностни. Очаквам най-много след ден да се върнат на работа. Доволна ли си? Харолд? Здравей! Чуваш ли ме? Аз съм Сара Фич, юрист на компания Хало. Дойдох заради взрива. Куин беше тук. Каза да не говоря с никого за това. Аз не съм случайен човек, а юрист на фирмата. Виж, знам, че при обичайните взривове не се получават изгарания от серен двуокис. Би ли ми разказал какво стана? Не знам. Бяхме навлезли на 30 на метра навътре. На едно място бликаше много гореща вода. Енергийната криза навлиза в нова фаза и с това напрежението за петролните компании в света расте. Потребителските организации поискаха прозрачност относно нивото на енергийния резерв, за да успокоят страховете на хората. Растящата вълна на протест в Америка е отговор на все по-скъпите горива. Няколко души бяха ранени по време на демонстрации срещу високите цени на хранителните продукти и горивото. Президентът на Съединените щати призова към спокойствие и увери хората, че се полагат усилия за разрешаване на кризата. Бен, Таня, чуваш ли ме? Край. Той си е такъв. Добре. Благодаря.
Елсуърт. Още ли твърдиш, че е обичайно посещение? Появяваш се изневиделица, даваш ни странно обяснение за присъствието си. Сега ровиш в нещата на Бен. Виж, Талик, просто си върша работата. Опитвам се да защитя околната среда. Преди да тършуваш, първо говори с мен. Ти вече се погрижи да ми обясниш, че за нищо не мога да разчитам на теб. Каквото и да мислиш, Том, тук се извършва много важна работа. Няма да позволя да я провалиш. И като стана дума за работата ти, много се съмнявам, че тя включва ровене в личните вещи на другите. Добре. Здравей, страннико. Как си, скъпа? Още ли си на платформата? Съжалявам за рождения ден на Мили, но ще се наложи да остана още малко. Още не съм се видял с Бен. Той е някъде навън. Том, дано това, което правиш там, наистина да си заслужава. Само това ще ти кажа. Бен е попаднал на нещо. Трябва да ми направиш една услуга. Можеш ли да влезеш в записа от последния ни разговор? Последната част. Да, почакай. Виждаш ли го? Нужна ми е помощ. Искам да дойдеш на 82-я етаж на северната сграда на Елсуърт Стрит Ист. Срещата ще продължи 14 минути. Какво значи това? Съобщението е кодирано по една от картите тук. Но как? Елсуърт Стрит Ист, 14 минути. Това е дължината. 82-ият етаж на северната сграда, това е ширината. Това е на 15 км от тук. Не може да излизаш сам. Не се тревожи. Всичко ще бъде наред. Какво правиш тук? Би ли ми напомнил да взема от безмитния магазин нещо на Мили? Исках да звънна на жена си. Този сектор е с ограничен достъп. Ще използваш линиите на Полярния съюз. Добре. Първо трябва да се разбереш с Куин. Добре, нека довърша разговора. Побързай. Том, какво става? По-добре никой тук да не знае какво правя. Не може да го правиш сам. Що ме така? Махни се оттам. Просто си ела и остави Полярния съюз да се оправя без теб. Само че Полярният съюз не прави нищо. Ще си дам само още един ден. Обещавам. Ще намеря доказателството на Бен. Бъдещето на цялата планета е в опасност. Ела си. Моля те. Чао. – 82 север, 14 изток. Какво трябва да намеря? Ако знаех, нямаше да те пращам. Откъде ги взе? Дръж враговете си близо. Не оставям членовете на съвета на платформата без надзор. Трябва да знам какво очакват да намерят. Там залогът е прекалено голям. Антони, ами...
Сигурно боли. Хайде, Бен, къде си? Кой те е учил да разчиташ карти? Ще помагаш ли или само ще гледаш? Сериозно ли питаш? Откъде си? Знам, че си от Италия, но от коя част? Все едно. Тя вече не съществува. Съжалявам. Наистина ли беше страшно? Баща ти е климатолог. Не знаеш ли? Когато от малък слушаш за това, става... Отекчително. Не. Сякаш няма какво друго да си кажете. Бях на 10 години. Татко каза, че горещините са необичайни. На мен ми харесваше. После дойде октомври, след него ноември, а зима нямаше. На Коледа хората бяха в паника. Храната и водата свършиха. Водохранилищата пресъхнаха. Имаше бунтове. Всички тръгнаха на север. Но затвориха границите. Ако не беше твоят дядо, щях да съм мъртъв. Том реши да засади това лозе. Беше студент. Всички го обявиха за луд, включително и аз. Винаги е бил една крачка пред другите. Няма изгледи лятото скоро да свърши. Да, но на каква цена? Не отричам, че обичам живота тук. Но честно казано, ако това можеше да облегчи онези клетници в Южна Европа, по-добре всичко пак да стане както преди. Какво има? Какво е станало? Сара го откри. Бене, намерила го е на леда. Какво е станало? Нападната от мечка. Явно. В медицинския пункт. Не мога да си представя, че точно той е бил нападнат от мечка.
Ти дойде без предупреждение. Заварихте да ровиш в личните му вещи. И днес си бил близо до мястото, където го намериха. Ти свържи фактите. Какво искаш да кажеш? Това е нелепо. Бен ми е приятел. Това неговите вещи ли са? Всичко, което остави. Няколко бурканчета с проби. За достъп до базата данни са нужни идентификация и парола. Изследователска дейност на Бен Джеймсън. Марина архея живее само в горещи води, обикновено се открива в океански райони със свръхвисока температура. Този организъм няма място в Арктическия океан. Ако наличието му е свързано с сондажа, трябва да проучим проблема. Не, най-важното в случая е да не правим нищо излишно. Ще помисля. Това, с което разполагаш, е проба с неустановен произход. Да не пренебрегваме вероятността да я е подхвърлил нарочно там, за да я намериш. Мисля, че не разбираш. Намерихме Бен Джеймсън мъртъв. Знам, сигурно се чувствате ужасно. Възможно е да организирам благотворителна акция. Ще я кръстя на него. Взривът е бил много по-сериозен, отколкото ми каза. Сара, ето толкова ни остава да стигнем до залежа. Толкова. Не ме разочаровай точно сега. Антони, ти не ме слушаш. Ето и твоето вино, Рафаел. Благодаря. Том трябваше да е тук. Обеща ни. 16-тият рожден ден е само веднъж в живота. Странно семейство сме ние. Май никога не вършим както трябва важните неща. Ето я и нея. Честит рожден ден. Дами и господа, нека ви представя прекрасния повод, който ни събра тук тази вечер. Мили, честит рожден ден! Честит рожден ден!
Здравей. Съжалявам за Бен. Знам, че бяхте близки. Ще си тръгваш ли? Защо реши така? Трябва да споделяме информацията си. Сигурно се шегуваш. Не си разбрал какво съдържа пробата, нали? Трябва да знаеш паролата. Откакто съм дошла, никой тук не е искрен с мен. Не обичам да бъда лъгана или използвана. Да беше помислила за това преди да започнеш да работиш за Кавана. Кажи откъде е пробата и ще ти кажа какво съдържа. Извинявай, че не ти вярвам. Първо ти. Съдържа архея. Микроби, които виреят във висока температура. Знаеш ли, че на платформата е имало взрив? Не. Сондажът е отворил хидротермален джоб и от него се изляла вода с висока температура. Значи от океанското дъно се излива вряла вода. Тя ще стопи морския лед, който съставлява основата на гренландския ледник. Скоро след това ще загубим и Гълфстрим. Твоите думи ще се сбъднат. Северното полукълбо ще замръзне. Архея. Ето доказателството. Откъде е тази проба? Бен я взел от ледовете. 82 север, 14 изток. Послушват разговорите ти. Малко се беше отклонил. Ти какво откри? Намерих Бен. Трябва да отидем там, откъдето Бен е взел пробата. Ние ли? Ако заснемем хидротермалния джоб и докажем, че той топи ледника, Полярният съюз... Извинявай, Сара, не знам дали осъзнаваш, че това ще принуди Хало да спре сондаж. Добре, съгласен съм. Не е нужно да се харесваме. Съгласен съм. О, дядо! Извинявай, доста е стар. Също като теб, дядо. Радвам се, че сте тук тази вечер, за да отпразнуваме рождения ден на моята внучка. Аз ще отида. Мили става на 16. Какво да кажа? Двама да минат отзад. Не може да нахълтвате така. Имаме заповед. Стивън? Никой да не мърда. Какво става тук? Никой да не мърда. Кротко. Стивън Арчер, Аз съм? това е заповед за обиск на дома ви. Искам да видя документите на всички. Няма незаконни имигранти. Той не е англичанин. Майка му е англичанка, пише го в документите. А тези двете? За снаха ми и за внучката ми ли питате? Документите. Извинете. Ето ги. Фалшиви са. Вижте, тези хора не представляват заплаха за никого. В камионетката. Няма право. По-добре не се обаждайте. Седнете. Инхалаторът ми. Ще избяга. Хванете го. Ще го пипнем. Все някой ще го види. Не всеки е готов да предаде родината си. Вижте, сър. Гледай ти. Май намерихме още една. От паспортен контрол ми дадоха седмица да я подновя. Било е преди дъщеря ви да му помогне да избяга. Арестувайте я. Тя няма вина. Оставете я! Мамо! Мамо! Хайде, Мили? отведете ги.
Сара напусна платформата с Арчер. Дайте инструкции. Към летището, Джак. Джетът да е готов след 40 минути. Трябва да е ето там. Боже мой! Да побързаме. Времето май се разваля. Професоре! Добре ли си? Да. Сигурен ли си? Хвърли ми фенера. Добре, не мърдай оттам. Том? Ще ти спусна въже. Том? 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 Професоре? Това трябва да е. Никога не съм виждал подобно нещо. Всичко се топи. Да се връщаме. Това е лудостта. Мисля, че ще е по-добре да се върнем. Да тръгваме. Не мърдай. В момента сме в Северния ледовит океан. Боже мой. Тръгни бавно назад. Ще използвам устройство за термално виждане. Изключи фенера. Когато всичко това се стопи, гренландския ледник ще загуби основата си. Това точно повтаря сценария, за който говорех. Да се махаме. Никой не ме чу. Имаме доказателство да си вървим. Трябва веднага да се махнем от тук.
Това с Бен не е нещастен случай. Добре ли си? А ти? Хало 1. Говори Фич. Чувате ли ме? Хало 1. Говори Фич. Ако ме чувате, обадете се. Не работи. Няма да ни открият на време. Тунелът се пълни с вода. Пълни се. Трябва да има изход от тук. Под 5 метра сняг сме. Не навсякъде е толкова. Ами дупката? Дупката ли? Трябва да доплуваме до нея. Не, и дума да не става. На 10 метра от тук е. Няма да успеем. Тук ще умрем. Това е единственият ни шанс. Трябва да е наблизо. Ще излезем през нея, поне знаем, че водата няма да е ледено студена. Не знам дали ще успея да си задържа дъха. Хайде, Господи, ще се справим. Диши сега. Поеми въздух. Диши много дълбоко. добре. Ще се справим. Хайде. 1. 2. 2. 3. Сара. Сара. Сара, хайде. Хайде. Ела, трябва да се махаме от тук. Иначе ще измръзнем. Трябва да стигнем до шейната. Внимавай! Да сам. Том. Том, хайде, Том. Ела, къде е шейната? Не я виждам. Ето я. Ела, Вземи. благодаря. Хайде, да тръгвам. По-бързо. Давай, давай. Внимавай! Том? Дръж се!
Благодаря. Чакай тук. Благодаря ти, Таня. Къде са те? Не знаем. Взеха една моторна шейна. От тогава не сме ги виждали. И през цялото време са били навън? Часове наред се опитвах да се свържа с тях. Куин повика спасителна група. Ако някой от нас излезе да ги търси, рано или късно, самия той ще има нужда от помощ. Видимостта е такава, че не можеш да видиш собствената си ръка. Говори Хало 1, чувате ли ме? Сара, говори Таня. Чувате ли ме? Край. Професоре. По дяволите. Радвам се да ви видя. Вкарай ги вътре! По-бързо! Трябва да се стоплят! Няма да те лъжа. Пръстите ти са измръзнали. Изпий това. Ще ти помогна. Рано е да се каже дали ще успее да ги спася. Тя е изтощена и измръзнала. Положението е доста сериозно. Може да загуби един пръст, може би два, но тя е силна. Трябва да поспи. Добре, докторе. Как си? Якито. Какво? В джоба. Кога успя? Точно преди да потъна. Реших, че ще ни трябва. Какво ще правим? Мисля да предадем доказателството на Питърсън, за да може Кавана да бъде спрян. Покрихме 50 квадратни километра. Разположили сме сонди на всеки 100 метра. През следващите 24 часа ще сондирате по-надълбоко. Не може, шефе. Единствените ограничения, господин Куин, са тези, които си налагаме сами. Петролният резерв е достигнал критично ниски нива. Няколко страни, в това число и Великобритания, наложиха режим на енергийните доставки. За сега болниците и звената за спешна помощ не са засегнати. Свалете тръбите! Провери напрежението! Хайде, момчета, свалете тръбите!
Усети ли? Сондират. Заключено е. Ехо! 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 По дяволите! Ехо! Хей! Чува ли ни някой? Побързайте! Готово! Какво? Ще изляза през прозорец. Не, Том. Нямаме избор, Сара. Някой се опитва да ни убие. Ако не спрат сондите, всички ще измрем. Слушай, ти стой на топло. Ще се върна веднага, щом мога. Том? Помогни ми. Хайде. Господи. Да влезем вътре. Ела. Работил е с мен години наред. На платформи много по-опасни от тази. Почти невероятно е, че срещна смъртта си, падайки през парапета. Човек никога не знае кога и как ще дойде неговият час. Добре. Искам добри новини. Стигнахме до 1066 метра. И продължаваме. Кавана, сондите отварят термални джобове. Започвам да губя търпение. Знаеш ли какво е това? Архея. Археята живее само в горещи води. И? Размножава се около нас. Повишаваш температурата на океана. С всеки сондажен метър нещата стават все по-лоши. Благодаря, Том. Трябва да спреш сондажа. На всяка цена. Или? Аз огледах морския лед. Видях какво става със собствените си очи. Каквито и съмнения да те мъчат, Арчер, те са нищо в сравнение с това, което ще се случи, ако петролът ни свърши. Навсякъде ще настанат глад и войни. Апокалипсис в пъти по-ужасен от това, което ти и приятелите ти сте в състояние да си представите. Отговорът на световния енергиен проблем е под краката ни, но трябва време да стигнем до него. Нямаме време. Точно за това не може да идваш на моята платформа и да ми пречиш да си върша работата. Става дума за съдбата на хора, на цели страни. Ти си луд. Имаш ли представа за мащаба на вредата, която нанасяш? Стига, всички носим вина. Глобалното затопляне, климатичните промени, те са резултат от безразсъдната ни експлоатация на планетата. Но не аз съм създал нуждите на хората, аз само доставям това, от което се нуждаят. Вгледайте се в себе си много добре. Вината не е само моя, тя е и твоя, и при всички случаи и твоя. Махнете го от тук. Той работи за Съюза и има право да е тук. Това не е точно така, нали, професоре? Напуснах.
Моля? Професор Арчер е тук незаконно. Ти също, защото договорът ти е прекратен. Свалете го от платформата, проклетата юристка също. Кавана. Елате. Какво става? Термален ефект. Ще счупи ледената плоча. Куин, трябва да опразните платформата. Разбираш ли? Не губете време. Трябва незабавно да евакуирате хората. Обявете тревога. Направи нещо, Куин. Свали ги долу, по-живо! Куин, чуй ни. Куин? Накарайте го да спре сондите. Напускаме платформата! Хайде! По-бързо, всички вън! Шефе! Трябва да напуснем платформата. Не, Куин, оставаме тук. Късно е. Ледът не може да поеме тежестта. Ей! Ей! Къде ги водите? Ще ги заключим, докато ги отведат. Шегуваш ли се? Трябва да се евакуирате. Веднага. Хайде, трябва да се махаме от тук. Никога не сме губили платформа. Можем да спасим Хало 1. Не ме разочаровай, Куин. Премести платформата на по-безопасно място. Сега! Трябва да изоставим сондата. Спрете! Какво? В такова време хеликоптерът няма да може да излети. Елате! Всички команди работят. Много добре, Куин. Дръжте се! Ще ви пораздруса. Единствената ни надежда е снегоринът. Добре. Трябва да мраде. Мърдай! Браво! Завъртя се! Завъртя се! Ще го откача от платформата. Сара, ти карай. Добре. Арчер, помогни ми. Ключовете. Къде са ключовете? Какво има? Къде е Кавана? Няма да дойде. Платформата потъва. Хайде, Том. Ледът ще влезе вътре. Боже мой. Хайде. Хайде. Хайде! Всички вън! Всички вън! По-живо, по-живо! Изобщо не помръдва. Нищо не можем да направим. Шефе, платформата потъва. Хайде! Хайде! Внимавай! Том! Хайде, да тръгваме. Господи!
Къде е Далик? Хайде, тръгвай. Няма да успеем. По-бързо, Сара. По-бързо не мога. Направи каквото можеш. По-бързо. Хайде, хайде. Давай. Господи, Господи. Не спира. Какво? Продължава да се разцепва. Господи, хайде, по-бързо. Ало, чува ли ме някой? Говори Том Арчер. Платформа Хало 1 бе унищожена. Гренландският ледник е на път да изчезне. Чува ли ме някой? В следващия епизод. 3 милиона квадратни километра лед се изсипаха в Световния океан. Очакваме общото му ниво да се повдигне с над 7 метра. С 7 метра? Горивото ни свърши, Том. Хайде, дръж се. Искате да кажете, че трябва да евакуираме 70 милиона души? Моля ви, помогнете ни, майка ми е тук. Мамо? Ледниковият период е продължил 10 000 години. Внимавай! Разчитам да ги изведеш от тук. Тези табели висят над пътя. Сара, под нас има поне 10 метра сняг. Том, ако останем навън, ще умрем. Това е лед. Ще намерим изход. Дали хората ще ни простят? В момента хората не търсят виновник. Опитват се да оцелеят. Режисьор Ник Копус. Сценаристи Тим Прейгър, Доминик Морган, Мат Харави. Оператор Ричард Блък. Музика Дейвид Лонг. Ролито звучиха артистите Елена Русалиева, Татяна Етимова, Симеон Владов, Петър Върбанов, Тодор Николов, Даниел Цочев. Преводач Илияна Йорданова. Тон режисьор Наталия Василева. Режисьор на дублажа Албена Павлова.